тераси, разположени зад мегалита фараона край Тату, представляват важен елемент от ландшафтната организация на целия хълм. Наблюдението на място показва, че теренът не е оформен случайно, а чрез последователна обработка на скалния масив. Хълмът е моделиран в серия от хоризонтални площадки, разположени една над друга. Тези площадки образуват ясно изразена терасовидна система, която следва естествения наклон на релефа, но едновременно с това го контролира и стабилизира. Подобна техника позволява изграждане на равни пространства върху стръмен терен и създава условия за разполагане на постройки, площадки за ритуали или други функционални елементи. Подобна обработка изисква предварително планиране, тъй като оформянето на няколко последователни площадки върху един и същи склон предполага познаване на стабилността на скалния масив и контрол върху отводняването на терена. Разположението на терасите непосредствено зад мегалита фараона подсказва функционална връзка между двата елемента. Самият мегалит доминира визуално върху района и създава централна точка в композицията на хълма. Позиционирането на терасите зад него може да означава, че те са били използвани като основи за допълнителни структури. От тази гледна точка мегалитът не изглежда като изолиран обект, а като част от по-голяма пространствена система. В непосредствена близост до терасите се наблюдават и участъци от масивна каменна зидария. Разположението им върху склоновете на хълма създава впечатление за остатъци от по-ранна конструкция, която вероятно е служила за ограждащи стени. Тези наблюдения поставят въпроса за хронологията на строителните етапи. Една възможност е терасите и мегалитът да са създадени в рамките на един и същ строителен проект. Това би означавало, че древните строители са възприемали целия хълм като архитектурна единица и са го моделирали системно.